Събуждаш се, не знаеш точно кога е приключил сънят и си дошъл в съзнание. Всичко става изведнъж, леглото е същото, завивките са същите, но ти сякаш си различен. Пребродил си сънищата в безсъзнание, дълбоко отморителен сън. Или кошмар. Никой не знае точно как става. Буквално никой, най-умните хора, живели някога на тази планета, са седели с тази мисъл в главата си. Чесали са си главите, чудили са се, писали са и книги по въпроса, които книги по същество казват едно и също. Нямаме представа. Има теории, хипотези, дискусии, конференции на учени, на които конференции те са пили лошо кафе и са спорили, но реален отговор все още няма. Философите го наричат трудният проблем на съзнанието. Защо изобщо има нещо, което те прави такъв какъвто си? Защо въобще сме? Защо няма просто тъмнина? Неутрони и електрони, които тихо си вършат работата без никой да ги наблюдава отвътре. Мозъкът ти тежи около 1 кг и 400 грама. Е изграден от приблизително 86 милиарда неврона. Всеки неврон е свързан с хиляди други, броят на връзките в главата ти надвишава броя на звездите в Млечния път. И това не е метафора, е факт. И някъде в тази невероятна сложна, мокра и топла мрежа от електрически сигнали се е появило нещо. Нещо, което гледа навън. Нещо, което задава въпроси. Нещо, което понякога стои до прозореца вечерта и гледа дъжда и усеща нещо друго, за което няма точна дума. Ти си това нещо. Поздравления! Или съболезнования, зависи от деня. А най-странното е, че всяко нещо, което си преживял, е съществувало единствено в теб, във вътрешния ти свят. Цветът, който виждаш като синьо, е твоето синьо. Никой друг не може да види със сигурност по този начин синьото. Докосването на капчиците роса в уханно утро, онзи конкретен вид тъга, която идва не от нещо лошо, а от нещо хубаво, което свършва. Музиката, която усещаш по начин, който само ти преживяваш. Всичко това се е случвало и продължава да се случва само на теб. Ти си единственият зрител на собствения си живот. Единственият, който е видял всичко, всяко утро, всяка случайна мисъл в 3 през нощта, всеки момент на неочаквана красота и всяка тревога, породена от нищото. От тази гледна точка. И един ден, нека това не звучи фаталистично, един ден тази конкретна гледна точка ще изчезне. Тази уникална комбинация от спомени, страхове, любови, навици, радости, която си ти самият, ще отиде някъде и никой не знае на къде. Вселената е съществувала 13,8 милиарда години. Ти ще имаш може би 80, 90 или в най-добрия случай 100. Но има и друго. Съществуването ти е пълна случайност. Всеки един от твоите предци е трябвало да оцелее, да се срещне с точния човек, да вземе точното решение в точния момент. Верига от случайности, простираща се назад милиони години, е трябвало да се наредят идеално, за да се появиш точно ти. Не някой като теб или твое близко подобие, а точно ти. Шансът е толкова малък, че трудно бихме го пресметнали, но въпреки това си тук. Събуждаш се всяка сутрин с твоите си мисли, тревоги, радости и целият странен спектакъл на съзнанието, което се завръща от нищото. Правиш си кафе, гледаш през прозореца, може би дори вали, или пък не, може би слънцето осветява прашинките във въздуха, превръщайки ги в магичен прашец, който уплътнява въздуха и внася вълшебство в утрото ти. И ти го наблюдаваш, виждаш го. Само ти. Точно в този момент от тази конкретна гледна точка виждаш това. Съзнанието вероятно не е магия, вероятно е просто материя, наредена по достатъчно сложен начин, че е започнала да се оглежда. Вселената се е свила в 1 кг и 400 грама, погледнала е навън и се е казала: ето как изглежда всичко това. Ето това съм аз. Може би сме просто Вселената, опитваща се да разбере самата себе си. Може би съзнанието е начинът, по който материята задава въпроси, или може би е нещо друго, нещо за което все още нямаме дума. Но докато чакаме отговора, а може да чакаме доста дълго, ние все пак продължаваме да усещаме дъжда, слънцето, праха в светлината, кафето или този до теб, музиката или просто тишина, която не е задължително да е неприятна. Но така или иначе този ден е тук, четвъртък, тук си и ти. И двете изключително малко вероятни да се случат, но и двете изключително красиви.